Дами и господа, здравейте и добре дошли в Мегаденс София, Мегаденс център София. Аплодисменти за мажоретния състав на Софийския университет. Те ще бъдат с нас тази вечер, когато ще направим награждаването на английската надявна лига сезон 2014. Добър вечер и от мен. Предстои поредната вълнуваща вечер с много награди за всички. Много купи, много емоции, разбира се. Надяваме се много щастливи. Със сигурност много хора тази вечер ще получат своите награди за това, което направиха по време на турнира, организиран от Българската асоциация по мини футбол, английската неделна лига, в която участват 90 отбора, които са разпределени в 5 дивизии по 18 отбора. Общо картотикирани 1350 футболисти. Това са вашите отбори и вашите тимове. Аплодисменти за вас самите! До този момент единствено отбора на Чичовци е с две титли в английската неделна лига. Останалите победители в надпреварата Лозенец Сити през 2010 година, Бригада през 2011 и Сините през 2012 година. Тази вечер ще наградим шестия шампион в лигата. Английската неделна лига е организирана от Българската асоциация по мини футбол, която организира футболни турнири в 22 града на България, София, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Благоевград, Дупница, Кюстендил, Перник, Асеновград, Габрово, Карлово, Казанлък, Хасково, Кърджали, Шумен, Русе, Варна, Добрич, Самоков, Елин Пилин и в Тимани, Свищов, по дигията се състезават 600 отбора с над 7000 футболиста. Още веднъж благодарим ви, че сте тук, уважавате това награждаване, благодарим на Българската асоциация по мини футбол за всичко, което направи. И е момента да поканим президента на Българската асоциация по мини футбол, защото едно награждаване няма как да стартира, няма как да започне без традиционните уводни думи на Лъчезар Фаланков. Аплодисменти! Цялата организация на Българската асоциация по мини футбол нямаше да се осъществи. Така че, господин Фаланков, добър вечер, приятно ми е, че сте при нас. Към камерата като цяло, че хората са отбори да са навсякъде. Здравейте на всички, добре дошли. Радвам се, че сме заедно, поводът е чудесен. И понеже не обичам да говоря много дълго, да ви кажа трудна икономическа година за България, много силна в футболно отношение на Българска асоциация мини футбол. Тежка за националния отбор професионалисти България, силна за нас. Това са моите приказки, поздравявам ви, тук сте отбрани хора, които са съпричастни за тая силна година от спортно-техническа гледна точка. Всеки, който е заслужил, ще получи това, което е заслужил. Надявам се на една приятна вечер с много емоции и с силни впечатления да ви заредат по празниците и след нова година да се видим отново. Весело изкарване на всички от мен. А ние ви благодарим. Още веднъж, толкова много трофей, толкова много нещо. Стига. Наистина трофеите тази вечер са много. Само ще напомня, че шампионът в премьер-лигата на английската неделна лига участва в Шампионската лига на България по мини футбол, а завършилите на второ и трето място ще се включат в турнира Лига Европа. До тези награди обаче има много време, тъй като има изключително много купи, които трябва да бъдат връчени тази вечер. А гол майстора ще пътува до хубав европейски град с още по-хубав стадион. Къде е Лондон, къде е Париж, къде е Барселона? Къде е Лондон? Къде е Лондон? Не. Гол майсторите в отделните лиги. Ами, да започваме с Лига 1, Ливърпул. При това обаче да поканя човека, който ще връчва наградите тази вечер. Имаш това право.
Това е директора на контролния съвет към Българската асоциация по мини футбол, господин Мария Раковски, един истински организатор, нека заповяда тук, да, за да връчи наградите. Няма начин. Трябва. Компанията на Лъчезар Паланко винаги е приятна, но трябва да се отметне малко работа, както се казва. Аплодисменти за господин Раковски, който ще изконтролира това, което ще се връчи в Лига Лан Ливърпул. Заповядайте тук. Добър вечер. Добър вечер. Започваме с... индивидуалните награди в поток Ливърпул. Най-атрактивен състезател в поток Ливърпул на Лига 1. Неговият прякор е Джо. И се казва Георги Ламбрев. Отекваме 90 аплодисменти. Честито, защо да е смешно? Сега трябва да покажеш малко атракция. Искаш, не искаш. Да, атрактивен. Чакай. Ли думи? Мерси за наградата на всички това. Само това е. Това да му се вземе наградата на тази. Менеджер на сезон 2014-та Мартин Тошков от Бухемите. Аплодисменти! Къде са настрените? Идват. Мартин Тошков от Бухемите, менеджер на сезон в поток Ливърпул на Лига 1. Господин Тошков, като медицински менеджер, доволен ли сте от вашия отбор? Първо да ви кажа, че Мартин Тошков не присъства. Не е моя грешка. Предполагам, че много ще се върна. Ще му определя, да, не е. Добре, благодарим ви. Така. Дарихме лека града с втория награден. Случва се и това. Най-добър вратар. Мартин Здравков, Екомет 90. Екомет тръгват с две награди. Надявам се Мартин да е по-разговорлив от неговия колега от отбора. И ти ли не искаш да говориш? Как така ли сте на първо място, но не искам? Някакво доминали да кажеш? Те Комет са срамежни. Накрая ще дадем думата на Богомил Марино да каже няколко думи, защото е по-атрактивен. Разбрахме от организаторите, че притежателите на следващите индивидуални награди ги няма, но все пак най-добър нападател е Радослав Павлов от Локова Карела, ако има него съотборник да дойде да получи наградата. Аплодисменти за него, въпреки че го няма явно тук, но това е най-добрият нападател според класацията на Българската асоциация по мини футбол. Две награди отиват в отбора на Магнус. Първата е за най-полезен състезател Борис Манчев. А втората е за гол майстор, той се казва Стилиан Гамански. От Магнус аплодисменти. По традиция на Българската асоциация по мини футбол, гол майстора на всяка една дивизия в Българската асоциация по мини футбол печели пътуване до Уембли, за да наблюдава мач на английския национален отбор по футбол, така че... Стилиан Гамански ще бъде в Лондон. Ще бъде до Лондон и ще гледа някой хубав мач. Ако има негов съотборник, явно няма никой от Магнус. Магнус явно са взети. Господин Раковски пък имаше мало шанса да няма представители от отборите, които трябва да награди. Защото третото място в Лига 1 на Ливърпул е за отбора на Магнус, обаче разбрахме, че те и няма. Така че трето място за Магнус, но другите са тук и ще си получи наградите. На второ място отбора на Бохемите, аплодисменти! 42 точки, 14 победи и само 3 загуби. Заповядайте! Още веднъж второ място в Лига 1 Ливърпул. Да заповядат целият отбор на Бухемите тук, така че не само един представител. Аз искам да задам въпрос на това момиченце. Татко, добре ли играе футбол? Да. Той ли е най-добрият футбол? Да. Малко се замисли. По-добър ли? Да.
Добре, благодаря ти. Още веднъж аплодисменти за Богемите, второ място в Лига 1, потом Ливърпул. Да. Към камерата само, ако може. Сега някой да не се измъкне от вас. Е, аз направих интервю с председателя на Бухемите. Обичам се тук. Да, си каза всичко. Първото място в Лига 1 на Ливърпул. Най-важната награда в този поток. Екомет 90. 44 точки, 120 на 49 голова разлика, 14 победи, 2 равенства и само една загуба. Екомет 90, освен първо място, печели и промоция в Чемпионшип. Екомет е и с най-доброто нападение в лигата, 120 гола, най-добрата защита е на Цетик с само 34 допуснати. Борител Чемпионшип да покана тези момчета, следващия сезон ще играе в по-горната дивизия. А сега обаче някой да не остане. Два пъти се измъкнахте, капитана е тук. Капитана е тук, трябва да поемеш отговорност да кажеш някакво. Тежко ли беше това да си? Изобщо не беше тежко. Имаше много добри отбори, обаче не бяхме на ниво и се представяхме добре. До година? До мили. До година най-горе. Само ще те не се кърми с микрофона. Ще си го тръгна да го взимаш. Да, не, не. Купата да достатъчно микрофона остава тук. Има плейофи, не се качваме да. Нищо да е, ние прогнозираме. Така, продължаваме с награждаването. Ще моля Пламен Божидаров да заповяда тук, защото една специална награда ще бъде връчена сега. Трябва да се за сериозни заслуги към Българската асоциация по мини футбол. Един човек, който е винаги в студ и в пек до отборите, който е близо и познава всички. Вашите аплодисменти... Обръщам се към нея с докторке. Имаш ли нещо? Дора Михайлова, искам аплодисменти за нея! Благодаря на всички, много ви обичам. И ние. Само да ти кажа, че Рома Мазил, онзи ден, който ми даде много добре, ми се получи с лаката, така че браво. Това не е всичко. Добре, малко поза. Поза малко. Това не е всичко. Има, едно, има и нещо, което ще дадем на господин Божидаров. Пламен Божидаров да обяви какво е. Добър вечер от мене и на здраве. Както всички голмайстори пътуват къде до Уембли, къде до Ноу Камп, Париж, Рим и така нататък. Специално от името на господин Планков и от Българска асоциация по мини футбол, една специална награда, пътуване до Ноу Камп за доктор Михайлова да гледа матч на Барселона април месец, заедно с голмайсторите. Честито! Честито, още веднъж аплодисменти. Още веднъж благодаря. Много съм щастлива и доволна. Благодаря ви. За следващото награждаване ще помоля Мария Бургелова да заповяда тук. Аплодисменти за нея. Представителка на МАС, спортна екипировка.
и скоро и на спортна екипировка Макрон, със сигурност екипи, с които играят доста от отборите в лигите. Да, точно така. Здравейте. Ами започваме с награждаването, ще се радваме, че радваме се, че сте тук и ще ни помогнете. Асистира, да. Менеджер на сезон 2014 в Лига 1 Манчестър. Борислав Стоев, Партизан Челопечене. Аплодисменти! Сериозни аплодисменти от отбора на Партизан Челопечене, който става менеджер на сезона, после ще вземе и още една награда. Ще видим дали от Манчестър се по-слово употвим. Не се трудно ли да си менеджер на сезона? Ами знам, че сте с футболисти, не. Благодарим за съвдеността към отбора и да продължаваме по-нагоре в дивизията. Добре, благодарим и ние. Следващата награда най-добър вратар на 2014 година. Той от отбора на Делта, Кристиан Цолев. Аплодисменти! Идва Кристиан Цолев. За сега 100% присъствие. Без целувки, защото камерата работи. Честито първо, няколко думи. Престижна награда, най-добрия вратар след толкова много. Еми да, заслужил съм сега. Ето гледаме, това отбор не е в първата тройка. Значи само вратаря ми стига, това е така ли да кажем? Така ли да кажем? Еми нещо такова, да. Добре, смени си нападателите, както се казва. В кръга на шегата, естествено. Стигаме до наградата за най-добър полузащитник. Тя отива при отбора на черните топки. Радослав Карасенов, аплодисменти! Има ли котки в залата? Има. Мялка. Честито. Аз имам последния въпрос след снимките. Тази година черните котки, до година ще бъдете ли черните пантери? Ами ще се наложи. Време ни е да видим в горната река. Колко време играете на дома? Ами вече 3 години сме от Бог. Така че мисля, че не е време да сме в по-горната река. Добре, пожелавам ви промоцията. Продължаваме с наградата за най-добър нападател. Тя отново отива при Партизан Челопечене. Велимир Палакарчев, аплодисменти! Тук, тук, в тази страна. Срещу камерата да се качиш. Честито. Сега, само за секунда да останете, защото има още една награда и ви я помоля. Тя е по-специална, не е свързана с спортно-технически умения на терена, но пък сигурно има сериозна роля, щом Велимир Палакарчев е най-добрият нападател. За футбола съпруга на годината, госпожа Палакарчева. Аплодисменти! Двамата слизат от сцената с награди. Така се прави. Няма празност. Сега не може. Сега снимки. Как е футболната двойка с двойка награда? Идеално. Ще запомните ли тази вечер? Разбира се, не знам, че парички не беше. Да разбрах, че не иска да си взема наградата. Не, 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 не. Е, ти си имаш награда. Взими си и двете. Важното е, че отиват на едно и също място. Добре. Благодарим ви. Продължаваме с награждаването. Най-полезен състезател от отбора на играчорите, Красимир Тодоринов. Аплодисменти! Според мен четиримата от играчорите, които са там в ъгъла, се надяваха тяхното име да каже май. Ми не знам, ти ще кажеш. Така може да останете по-полезен. Има ли по-полезен от теб, от колеги? По-пиян, да, ама. По-полезен е.
Добре, не делим със самочувствие. Благодаря и на Велимир, на най-полезния състезател Красимир Тодоринов. Сега отново ще чуете на този човека, който ще пътува до Уембли в Лондон и ще наблюдава мач на английския национален отбор. На живо, разбира се. Надяваме се този път гол майстора да е тук и да си получи награда. Той е от отбора на София де Жанейро и се казва Пламен Маринов. Аплодисменти! Той ще гледа мач на Уембли, а сега ще получи златната обувка за нападател, за гол майстор номер 1 на Лига 1 Манчестър. Още веднъж аплодисменти. Ти не е лошо на Уембли да се върне. Нарежда се до доста... Е, така са ни го подали. Добре, той там не е лошо. Сигурно се ходи на Уембли. То ти се превърна в традиция. Барселона ти не би ми отбор? Да, си подозирам Барселона. Благодаря ти, успех да наблежиш в мача Барса. Още веднъж аплодисменти за Пламен Маринов от София де Жанейро, гол майстора на Лига 1 Манчестър. Продължаваме с отборното награждаване, трето място в Лигата с 41 точки, гол разлика 102 на 29, най-доброто нападение в Лигата, 13 победи, 2 ремита и 2 загуби, има на черните котки. Аплодисменти! Черните котки, трето място в Лига 1 Манчестър. Като гледам целият отбор е дошъл да получи наградата. Което, разбира се, заслужава аплодисменти. И сега Мария Бургелова ще връчи купата за второ място на капитана на... На трето място на капитана на черните котки. Още веднъж аплодисменти за тях. Благодаря, черните котки. Второто място в Лига 1 Манчестър е за отбор, който постигна същите точки, колкото черните котки. 41 точки за играчорите. Аплодисменти! И второ място в Лига 1 Манчестър. Вашия отбор има ли кворум да започне матч тази вечер? Само 4 хора, да. Ето това са джентълмени. Вие се раздавахте медалите. Това са джентълмени. Това са джентълмени, браво. Останаха за останалите. Хубаво е, че не ви се развалиха прическите с медалите. Сега някой трябва да вземе купата, нали? Той кой е капитан? Аплодисменти още веднъж за играчорите. Второ място в Лига 1 Поток Манчестър. Време да посрещнем на сцената и шампиона в Лига 1 Манчестър. Партизан Челопечене 2012, 49 точки. Без загуба само едно равенство. Още веднъж аплодисменти. Партизан Челопечене ни нападнаха и борбата фланка. Влязоха от двете страни на сцената. Имат си по-различен химн явно. Не е този на Куин. Шампионите на Лига 1 Манчестър, още веднъж аплодисменти. И капитанът пак ще вдига.
Кой е капитана на отбора? Няколко думи. Изглежда лесен сезон на база точките и мачове. То така привидно, че е лесен. Благодарение на момчетата и това, че сме сплутени. Играме винаги в един същи състав. Си го направихме лесно. Благодарим ви, момчета. Надяваме да няма контузии. Това е най-важно. 2012 години са събрали, поне по името изглежда така. Значи това, така го възродихме от 2012. Да, може да се каже, че това е ново начало 2012 година. Надявам се 2014 да бъде едно ново начало и трамплин за по-нагоре. Коя година се виждате в Премиер Лига? Ами, надявам се всеки година да израстваме. Дано това, което сме си пожелали да се сбъдва. Ако не успеем, ще се постарам. Следваща да бъдем. Благодарим капитана на отбора на Партизан Чел. Вече е първо място в Лига Лан Манчестър. Аплодисменти за него. И за отбора по-скоро. Господин Божидаров, заповядайте отново тук при нас. А пак справи ръцето. Следва... А не, подобил Маринов трябва да ги... Да, трябва да той да ги... Ще направим мечешка услуга, може ли, не знам. Пламен просто ще има работа малко сега. Ще наградим още един специален човек, който е свързан с Българската асоциация по мини футбол. Човекът, който ви снима по време на мачовете, е Мария Младенова. Тя осигурява картината, която имате възможност да гледате после. Да, Пламен Божидаров. За това отказа да връчвам букета и плакета. Надявам се да успее да снима Пламен Божидаров. Не знам колко му е силата с камерата. Това е важно да кажа, Пламен, не забравяй. Така, преди началото на церемонията ти кажа, че си Иво Йов, че връзко лъча взети заедно. Сега ти даваме възможност да говориш от нашата. Благодаря много на всички. Само това. Докато не си слязла от сцената, само да кажем, че и ти ще пътуваш за Барселона, благодарение на господин Паланков. Може да снимаш около стадиона. Благодарим на близо специално, защото че ги няма. Аплодисменти за Мария Младенова, пожелавам да снима истите хубави мачове в турнирите на Българската асоциация по мини футбол. Следва награждаването в третия поток, Лига Уан Лондон. Сега на сцената ще поканим да връчат наградите Димчо Панайотов и Юлиан Йосифов, шефовете на дисциплинарната комисия на Българската асоциация по мини футбол. Аплодисментите ли за тях? Те, футболистите, не знам дали ще аплодират, защото биват наказвани от хората от дисциплинарната комисия, но както се казва, строги, но справедливи понякога, предполагам. Здравейте. Имахте ли много казуси тази година? Нямахме много такива големи наказания, но си обещахме, че всичко това, което сме направили през тази година, за следващата да не се повтарят и да няма такива тежки и по-лоши наказания. Благодаря на всички и желая на всички честита Коледа и нова година. Аз ви пожелавам да нямате никаква работа през другата година, но разбира се в комисия. Започваме с индивидуалните награди в Лига 1 Лондон. Тази за организатор на сезона отива при Васил Серафимов от Бензинджиите. Аплодисменти! Доколкото разбираме, него го няма. Ако има някой негов съотборник, няма. Разбира се, той ще си получи наградата при първа възможност. Продължаваме нататък. Менеджер на сезона. Маестро. Йордан Груев от Валенсия. Аплодисменти. Това ли е любимия отбор или е любимия град? Били сме част от отбора на Кобили във Валенсия, мисля на хубав град. Има един страхотен отбор и един българин да играл там, всички знаем какво е.
харесвам името, имам други причини, избрахме от името. Така се казва, не заборихме се с момчетата за първото място тази година, става точно един-два мача, може би. Но ще видим утре и в четвърта. Благодаря за наградата. Благодарим на момчетата от отбора, защото не бях сам. Още веднъж аплодисменти за Йордан Груев, менеджер на сезона, менеджера на Валенсия. Ще се видим след 2-3 минути пак на сцена. Стигаме до наградата за най-добър вратар. И той е класи в млякото от цяло равно поле аплодисменти. Най-добрия вратар в Лига 1 Лондон. Най-добрият вратар, Класи. Класи. Чакай, чакай. Стой. На това рана година за теб. Много награди, много нещо. Благодаря много за всички. Продължаваме и уважавам всички от ваш. Нямам много думи, само поминеш. Те са достатъчни, вашите хубавите думи да ги имаш, аплодисменти за Класи от сел Равнополе, най-добрият полузащитник е от отбора на Карамелите, Александър Хаджински. Аплодисменти! Аплодисменти за Александър Хаджински. Александър Хаджински. Искаш да говориш, виждам. Благодаря на всички за наградата, на хора, който беше за мен. Специално искам да поздравя Пламен, Мечката, всички зади, Дорето също, фондото организация. И се надявам, как продължим на хората. Прави грешка, трябваше да почнеш от съдиите, пък после другите. Те ще излязат още веднъж, така като гледат. Окей, още един шанс ще имаш. Една награда отново отива в отбора на села Равнополе. Тя е за най-техничен състезател и той е Хари Бориславов. Аплодисменти! Хари го няма. Виждам, че Класи Ив идва насам. Купи. Той понеже е вратар, не се мори много по време на матча. Сега ще направи няколко отсечки до тук. Още веднъж аплодисменти за Хари Бориславов от цяла Равнополе. Най-техничен състезател. Представляван от клас. Най-добрият нападател тази година е от отбора на Валенсия. Емилиан Чулаков. Аплодисменти. Емилиан Чулаков, най-добрият нападател на сезона. От тези 124 гола, колко са твои? Не помня. Това е това. Това е това. Колегите ти не казват, мислят, че лъжиш. Не помня, но обещавам да не подавам повече другия сезон. Добре, хубаво обещание. Обещание. Успех напред, стигаме до наградата за най-полезен състезател. Отново поглеждаме към отбора на Валенсия. Антон Евтимов, аплодисменти! Валенсия обрана много награди в този поток, но и с класирането явно доказва, че ги заслужава. А ти като най-полезен състезател, помниш ли горе-долу колко асистенции имаш към Емилиан? Той не подава. В принцип съм много асистенциите с него, ама дървина в повече. Са важни хора. Това е много, за не ми дължи. Добре. Това е признание от съотборник. Благодаря ти, Тони, след малко отново ще се качиш на сцена. Стигаме и до голмайстора на Лига 1 Лондон.
Той е Георги Тасев от Карамелите за трети пореден път до Майсто и ще пътува до Париж до стадион Парк де Пренс, за да наблюдава матч на Пари Сен Жермен, предполагам. Аплодисменти още веднъж за Георги Тасев от Карамелите. А виж как слуша съдята, защото съдята дава тон на матч. Жоро, ще ходиш в Париж, къде ходи до този момент и хареса ли? Хареса ми на всяка вида. Искам да благодаря на целия отбор, на съотборниците от ФК Карамелите и на най-верните фенове, които са тук при нас. Михаела, Миляна и Иляна, благодариме за подкрепата. Ай. Не беше до сега, кои мачове гледа? Бях на Уембли, гледах Англия и Холандия, Барселона, Италия, Рим. Обиколил си, както се казва. Благодаря ти, Жоро. Успех на Карамелите. Следва и отборната класация за 2014 в Регулан Лондон. На трето място с 38 точки, гола разлика 85 на 54, отбора на Сел равно поле. Аплодисменти! Този път не само класи и всички. И той да. Отборът с равно поле получава своите медали за третото място в Лига 1 Лондон. И сега купата за трето място. Ръцете на капитана на Сел равно поле. Трето място в Лига 1 Лондон, аплодисменти. Продължаваме с второто място в Лига 1 Лондон. 42 точки, гол разлика 116 на 43. 14 победи, 3 загуби. Карамелите, аплодисменти! Точно така с феновете, както се трябва. Медали има, Пламен и печката са подсигурили предостатъчно. Второ място в Лига 1 Лондон, отбора на Карамелите. Купата за второ място. Само няколко думи. Той говори. Така успешна ли беше 2014 за вас? Беше много успешна. Аз съм много в отбора, но се надявам, че помогнах на момчетата да се за малко да стигне на първото място, но мисля, че точно година ще бъде... Добър трансфер ли си или трансфер на разочарование? Капитана трябва да кажа. Най-добрият трансфер. От Италия дошъл. Без трансфер на сума или без трансфер, без финансов риск. Както в България обичаме последно време, това приближение. Още веднъж. Аплодисменти за Карамелите. Първо място в Лига 1 Лондон.
Шампиона, който има най-добра защита и най-добро нападение. 124 вкарани, 41 допуснати и гола. Отбора на Валенсия, аплодисменти! Не беше много лесно, имаше някои отбора, село Карамелите, поизпотиха ни доста от Карамелите. Браво на момчета, само те ни бихат. Имахме някои други тежки матча, но успяхме да се пребориме с отборната игра. Имахме някои драски, но в крайна сметка нещата се вижда. Благодаря на всички. Явно сте ги изгладили, защото... Важното е да останете приятели, въпреки трябва. Така да посрещнем отново аплодисменти за мажоретките на Софийски университет. Няколко думи за тази награда. Благодаря ти името на интелект за това, че... Важно е да не си там, като излязат от книгата, че тогава... Надявам се да влязат, да излязат ма нагоре. Да излезем нагоре. Да излязат надолу. Така, сега, наградите, които ще връчваме са за първенците в Championship. Искам да поканя международните съдии Стойно Чачов,
Богомил Маринов е тук и Бате Цанк. Къде е той? Ето го. Да поздравим и вечните шампионки от ФК Клубовиците, които отново ни уважиха с присъствието си. Аз заключи се бързо. Вратовръзка няма. Само Богомил Маринов чакаме. Мечко, ако обичаш. Много сериозни фигури се наредиха, за това ще изпадна. Така. Стартираме с наградата за менеджер на сезона. Тя отива при менеджера на Happy Sushi, Георги Тодоров, аплодисменти! Менеджер на сезона в чемпионшип на Недалната лига, Георги Тодоров от Happy Sushi. Получи заповед от Богомил Маринов. Явно ще трябва да говориш по микрофона, искаш да си. Ами, стандартният въпрос, трудно ли да си менеджер на сезона? По принцип е изключително трудно, но с моя отбор беше доста лесно. Надявам се да съм оказал достатъчна подкрепа на тях, да се усетя наистина присъствието ми. Беше ми много трудна година тази, защото четирима от основните ни футболисти отидаха да играят в две група. Надолу сме им помогна на тяхните отбори да варим. Само да питам, банкетите след матча суши ли едат? Не само. Сушито не е точно втечен вариант, така че... Добре, суши и саке, както се казва. Благодаря на Георги Тодоров от Happy Sushi. И благодарим, продължаваме с наградата за най-добър вратар. Александър Гълов от Вадиас. Трябва да кажеш някакво дъно. Защо да избереш? По-трудно е според мен на вратар. Трябва да се това. Ами честито, колко 39 от гола, втората най-добра защита. Доволен ли си? Ами като цяло съм доволен, но тази награда е освен моя, мисля, че е на целия отбор. Искам да благодаря на момчетата, с които нямаше как да стъпя в тази игра. Благодаря на Александър Гълубов, най-добрият вратар на този сезон. Наградата за най-полезен състезател печели едно познато име. Атанас Борносузов от Телеграф, аплодисменти! Това обаче отсъства. Представител на Телеграф ще вземе наградата. Пак само го навръчва. Наката Борносузов го няма, но той ще си я получи, разбира се. Още една награда при Happy Sushi. Делян Делев е най-атрактивен състезател на чемпионшип в Неделната английска лига. Сега да видим колко атрактивно ще дойде на сцената. И каква е причината да бъде обявен за най-атрактивен състезател? За мен лично ме много любопитно. Защо си най-атрактивен? Смисъл чисто технически или друга атракция прави? Най-вероятно, защото главата ми пречи от там до всичко. Имаш ли голова с глава? Нито един. А поне в защита успяваш ли да изчистиш глава? Там играе. Искаме да кажа нещо. Видях, че много индивидуални награди не са взели. Няма проблем. Може да ги дадите на нас. Няма проблем. Добре, ще направим списък. Добре. И повече. Гол майстор. Да. Наградата за гол майстор отива при Кристиян Иванов от Crazy Gang. Аплодисменти! Представител на Crazy Gang ще получи наградата. А по традиция гол майстора ще пътува до Уембли. В Лондон ще наблюдава на живо мач на английския национален отбор по футбол. Продължаваме с отборните награди. Трето място, отбора на Телеграф. 58 точки, 86 на 50,
15 победи, 0 равенства, 2 загуби от отбора на Телеграф. С нощи пропуснахме ние шанса да им направим и хикс. Само достатъчен Милен Димитров ще вземе купата и медалите. Той със сигурност не се притеснява да каже няколко думи. Той не се притеснява. Интересно ли си тази нула на равенствата вчера трябваше да отпадне, трябва да си честни. Така е. Използвам случая да поздравя хората, които най-много страдат от нашето отсъствие от мачовете. Това е нашето семейство, нашите жени и деца. Най-големи поздрави за тях. Използвам случая да поздравя всички с настъпващите празници, да пожелая весело изкарване на новата година и на Коледа. И 2015 да бъде по-успешна от миналата година. На здраве на всички, да бъдете живи и здрави! Благодаря на Милен. Телеграф печели наградата за трето място от Championship. Купата вече е в ръцете на Милен Димитров. А на второ място Happy Sushi с 60 точки. Има и много медали, така че индивидуалните награди остават тук, но медалите за второ място си отиват при Happy Sushi. Това е отбора на Happy Sushi, доста сериозен състав е дошъл тази вечер, за да получи медалите за второто място. Само на награждаването е бъде. Почваме първо място на масата, после награждаване и на снимките. Второ място в Championship на английската неделна лига. Happy Sushi, аплодисменти! Благодарим на Happy Sushi и честито второ място в Championship. Сега е до момента на сцената да излязат шампионите в Championship. Аплодисменти за Феха Вадиас. Първо място в Championship на английската неделна лига. 65 точки без нито една загубена от началото на сезона. 17 поредни победи. Английската неделна лига, разбира се, тук е момента за снимки с купата и медалите. Аплодисменти за отбора на Вадиас. Няма ли да се спре пред микрофони? Къде е капитан? Няма начин да не кажеш. Тежи ли купата? Къде беше по-тежко? На терена, на масата. След всяка една победа. Тежко си. 17 банкета. Банкета е най-тежки банкета. Без майтап. 17 поредни боя са тежко не сте впечатляващо. Без загубена точка. Искам да говоря тук на мечки телевизор и свърши работа. Ей, казва ти да не казваш тук. Така, така ли са поведите? Дисциплинарната комисия слуша ли? И спортно-техническата, ще се разследват нещата. Благодарим ви още веднъж аплодисменти за Феха Вадиас, шампиони в Championship.
Преди да започне награждането в премьер лигата, няколко думи от Богомил Маринов мечката. Така един бърз анализ на, на съдийството тази година и на това дали, дали отборите се съобразяват с реферите. Ще помоля всички съдии в лигата да заповядат на сцената. Да, разбира се. По принцип те са не от най-обичаните хора по време на мачовете. Богомил Маринов го разкриха преди малко за тези 17 поредни победи. Кръга на шегата, разбира се. И на свирквания май. Така, стой на диско ще бъде. Учета, здравейте от нас. Искаме да ви пожелаем първо весни празници, разрешили здрави, вие всички, цялото ви семейство. Искаме да ви се извиниме, ако наистина сме обидели някой през тази година. Знаете, че нищо не е било умишлено. Ние сме тук трима, но от името на всичките. Знаете, че ако грешиме, не грешим умишлено. И затова сме прошка. Знаете, че силният човек се извинява. Затова искам от тук от абсолютно всички тъди да ви поздравим с една много силна песен, която е химна на съдиите. Затова ще моля господин Сичай малко да увеличи песента. Обичаме и тези бетони на кадра, защото имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават. Не сме безгрешни, но сме истински. Обичаме и тези бетони на кадра, защото имаме добри души. Души, които могат всичко да прощават. Добре, готов си за естрадната. Добре, ще ви върна микрофона, преди да се крадеш. Преди да стартираме награждаването на Premiership, една специална награда за най-младия отбор в английската неделна лига, той се състезава в League One. Динамо София, аплодисменти! Заповядайте всички, сега е момент. Господин Марин. Не капитана, най-възрастният от малко. Който той ще е има. А, пак. На колко сте години? Кой ще кажа? Средно е 18-16. Кой не е малко? Аз съм не е малко. Кой играеш? Криво. Къде те пусна? Да поиграм малко пък. Добре. Апарисменти за най-младия отбор. Пожелаем победи през новия сезон, тъй като те ще растат децата, няма да ще развиват своите футболни умения. Започваме с награждаването в Премьер Лиг, индивидуалните награди. Да помолим господин Паланков да дойде и да връчи наградите в най-висшата лига нам. Английската недела лига, господин Лъчезар Паланко ще връчи тези награди. Още веднъж аплодисменти за президента на Българската асоциация по мини футбол. Най-добрите от най-добрите в английската недела лига сега ще бъдат наградени, така че ще връчим наградите на най-заслужилите тази година. Първата награда ще обявя аз. Само да се застраховахме, че имахме обещание за безплатен банкет, ако не обявим тази награда, обаче няма трябва. Как задължително. Да. Играеш менеджер на сезона, в моя лист пише Георги Иванов Вудков. Чувани! И в моя пише същото. Няма наше. Тук корупция няма. Аплодисменти за играещия менеджер на сезона. Георги! Бърза явно. След малко. Наградата за най-добър вратар отива отново в отбора на Чувани. Николай Стоилов! Чувани си се подредили в една поредица от индивидуални награди. Най-добрият вратар Николай Стоилов от Чувани, аплодисменти.
Как е, тъй като Георги избяга, той ли е най-добрият менеджер в сферата? Със сигурност е най-добрият менеджер. Искам да благодаря за наградата и да присъствам в момента с отборници и до година първо място. Благодаря на Николай Стилов от отбора на Джовани. Продължаваме. Най-добър полузащитник. Чакай. Най-техничен състезател. Юлиан Христов от Джовани. Сега хората ще се помислят нещо. Не, просто ние ги размесихме така. Наградите не са поредни. Това е изявена фигура в националния отбор по джинбол. С добро представяне на световното първенство миналото година. Така че може би... Той за това е най-техничен. Служава на кава. Едно си гост за умовица ви казвате. Има си тия моменти. Истина 12. Добре, благодаря. Ако не сме ти, Христоф от Джовани, най-техничен състезател. Сега, нов опит. Най-добър полузащитник. Михаил Андреев, сините аплодисменти. Той не е от Джовани. Прекъснаха сега това Джовани. Ти си най-добър полузащитник срещу вас и вкараха със задна лъжица. Прибираш? Не срещу вас. Признанието на отбора как ще го правиш? Задоволително за този сезон. Благодаря на Михаил Андреев. Най-добрият защитник Мартин Стефанов от бригада. Аплодисменти! Бригада в нея, той като само една дума. Наистина в човеката и защо? Провал ли е това за вас? Не. Добре. Хубаво да се приемат така някакъв успех. Най-добрият апарател е от отбора на сините. Светлин Димитров. Аплодисменти! Сериозна подкрепа и от други отбори получаваш. Така, ще задминиш ли главата не видим какво функционалния? То мисля, че доста хора може да го задминат. Не е точно така, но... Не си прав, това случи. Добре. Даваме се. Така, искам първо да поздравя шампионите. За мен те са най-добрите тази година. Да поздравя Пламен, господин Паланков, организаторите и да надграждат всяка година. Благодаря, весели празници! Благодаря, Светлин Димитров! Първи от шампионите, който ще излезе на сцената днес е Светлозар Табаков! Малки страсти на атрактивен състезател! Една от атракциите, които са основани на съвършетане на град, ще бъдем благодарни. Благодаря за наградата, пожелавам ви весели празници да се щастливи. Благодаря на най-атрактивния състезател Светлозар Табаков, Малки страсти. Най-полезен състезател отново от Малки страсти Владимир Магерски. Аплодисменти. Чухме подвиквани, искаме реч, ами реч. Искам да благодаря първо на ръководството на Българската асоциация по мини футбол, на съдиите, много важно на съдиите, на всички отбори за коректното отношение и на моите съотборници, без които никога да в колективен спор няма как да бъдем. Добре на Владо, най-полезният състезател в Премьер лигата на английската неделна лига. Сега идва реки на голмайстора.
Той печели приза за втори път. Да, ще пътува до нов камп в Барселона за матч на Барселона. Димитър Александров от ФК Импери на аплодисменти. Много е висок за Меси. Колко? Да, да. Аз първо ще питам колко гола имаш тази си. Не знам, 20-94. Искам да кажа добър вечер на всички, на здраве. Най-вече благодаря на моите съборници. Без тех нямаше да спечела тази награда. Да пожелам на всички живи здрави да сте. Весели празници и всичко най-най. Още веднъж аплодисменти за Димитър Александров, ФК Елинта, един голмайстор на премиършип в английската неделна лига. Сега идва ред на наградите, на отборните награди. Тоест все повече се приближаваме до тази феноменална купа. Ще помоля капитаните на отборите на Джовани и на сините да заповядат на сцената. Направо целите отбори да си, поне според мен. Първо капитаните, пък после. Здравей! Така. Сега, като гледам по сериозно пред мен, двата отбора по 60 точки. Единият вариант е да сложим две врати по една купа и да си биете до спи, докато свърши. Другия вариант, който предложиха организаторите. Нека само да питаме, кой е по-добрият отбор? Ами, за жалост, тази година не можахме да разберем, до година ще разберем. Не мога да кажа, ако бяхме играли матча, можеше да видим. Поради тази причина двата отбора вземат второ място в Премиер Лигата и получават купа за второ място. Второ място за Джовани и за сините аплодисменти. Вече могат и отборите да излязат да получат своите медали. Заповядайте и сините. Първо трябва да се чубани с промисля. Отборите на Джовани. Джовани получиха вече своите медали. И след малко сините. Второ място в Премиер Лиг на близката неделна лига. Както се казва, до година, когато се изиграе мача между двата отбора, ще разберем кой е по-добър. В последния момент, господин Паланко, ако искате, оставете тук. Сега е ред и на сините да вземат своите сребърни медали. Честито. Аз ти предавам едновременно двете купи, тъй като не знам как ще ги направим. Сега. Честна дума, такъв казус на такова място не ми се беше случвало да решавам. Раздвоен съм, коя купа с лявата, коя с дясната, надявам се, че няма да се обидите. Нека да направим една традиционна подготовка за получаване на купите. Купите за второ място, Джовани и сините второ място в Премиер Лигата на английската неделна лига. Още веднъж вашите аплодисменти за Джовани и за сините сребърните медалисти в Премиер Лиг.
можахме да разберем кой е Бонвър, но на терена ще стане ясно, когато се срещат двата отбора. Една обща снимка, двата отбора. Да ласва фейерплея в мачовете на Българската асоциация по мини-футбол. Това е основното мото. Победата си е победата, но фейерплея е на първо място в тези мачове. Надявам се на фейерплей на и извън терена. Да, разбира се. Един от капитаните, капитана сините, нали? Капитана сините иска да каже няколко думи, разбира се. Само нещо искам да поздравя шампионите, заслужава го. До година пак си видим. Това и разбира се, капитана на Джовани. Здравейте на всички. Искам първо да поздравя организаторите, за това, че ни поканиха всички отбори. Това не е никак малко в днешните времена. Специални поздрави на капитани, на отбор на първо място, малко страст. Мисля, че безспорно те тази година заслужиха това място. Това не трябва да буди никакво съмнение. Това, което вие го решихте, мисля, че е най-правилното. Благодаря на колегите от сините. Специално ги поздравя всички отбори и весели празници. Благодаря, капитана Джовани. Сега, при така стеклите се обстоятелства, на трето място в Премьер Лигата се класира отбора на Елин Белин, така че Елин Белин да заповядат за трето място. Аплодисменти! Днес ще се отличат с бронзовите медали. Белин взима трето място в класирането на база решението от Джовани и сините да са още на второ. Сега че за Панков. Аплодисменти за... Аплодисменти, разбира се, за Елин Белин. Аплодисменти за Елин Белин, третото място в класирането на Премьер Лигата. Почакахте доста, но сега дойде вашия момент. Остана само тази купа и този комплект медали. Много аплодисменти! Господин Планков, тежи ли купата? Изключително тежко. Мисля, че има нужда от помощ. Спрете да вдигнат момчета. След секунди идва помощта. Ако се явят целият отбор на сцената, мисля, че няма да има. Каним целият отбор на Малки страсти! Малки страсти, шампион! Това отбор, който ще се представя в Шампионска лига, така че от тук нататък трудното първо предстои за тях. Малки страсти ще играят в Шампионската лига. Господин Паланков, преди да връчите кубата, само как казахте няколко изречения на всеки един по-отделно, да го кажете по микрофона. Аз споделям нещо чисто човешки. Ако знаех, че такава купа трябва да връча, може би трябваше да посетя 4-5 занимания в фитнес зала, за да съм готов.
Надявам се да се справя на тях, желая успех, че си тим шампионската титла. Радвам се, че имаме отбор, който достойно да може да представи София на Шампионска лига на България и дай Боже, България на Европейското първенство вторина на година. Сега оставете микрофона. Пламен Божидаров да помогне на господин Паланков. Феноменалната група има в ръцете на малки страсти. Големият шампион тази година в английската неделна лига. Аплодисменти още веднъж. Голяма купа за малки страсти, шампионите в английската неделна лига. Вашия път иска всички да аплодирате големия шампион тази година. Най-важното признание беше от опонентите за първото място и двата отбора след това се признаха, че вие заслужавате първото място, което е едно голямо признание и е истински фейерплей и малки страсти на първо място в английската неделна лига. Кой е капитан на отбора? Най-големия. Как се почувства, когато ние сме шампиони на тази голяма група? Добре се почувства, като си взехме последния матч, когато станахме шампиони. Кога беше този матч? С Елин Пелин. Определен ли беше? Определено, в смисъл Елин Пелин направиха ми вероятно втори полусезон и съм много силен на матч. Защо малки страсти? Защото много се караме помежду си. Затова не е розовото на шалчето, за което сте изглежда. Малко страст. Добре. Успех Шампионска лига според вас, шансовете, нали сте? Реално погледнато, като гледахме преди сезона, нали бяха големи шансовете за първо място, така че излизаме, играме и каквото се получи. Ако някой отбор мисли, че ще ни пие лесно, няма да стане. Само три отбора са ви били. Пожелавам ви наистина добро участие в Шампионската лига тази година. Още пък аплодисменти за малки страсти. Благодаря. И екипата в английската неделна лига. Имате ли някой с комби ли? С кола комби да вземете кума. Или с пикап. Добре. Започнахме това награждаване с реч от господин Паланков. Няма как да го завършим без отново негови традиционни думи наближават празниците, господин Паланков. Може да ви се стори банално, но тук чухме думи от повечето присъстващи, тези, които излизат на сцената, че благодарят на ръководството, благодарят за добрата организация. Искам да ви кажа, че без моя екип, начало с господин Божидаров, аплодисменти, Пламен, както го знаете всички, лигата просто нямаше да е същата. Благодаря му, желая му на него и на неговото семейство весело изкарване на годишните празници, добро зареждане. Включваме на зарядно и от началото на януари на нова сметка напред. Да благодаря на доктор Михайлова, която е неотлъчна до него. Да благодарим на съдийския апарат, който обслужваше цяла година състезанията на лигата. Вие сами чухте, че и да са грешни, поне са истински. Така че на тях също да пожелаем весели новогодишни празници. На комисиите, които обслужваха цяла година шампионата. На ръководството в лицето на контролния съвет, на финансовия отдел, на другите малки сътрудници и на всички вас. Весели празници, живи и здрави, да се видим след нова година. Бъдете здрави и на здраве! Аплодисменти за господин Паланков.
С това слагаме точка на официалната част на награждаването на английската федерална лига. Нека купона продължи в Мегадес център София от този момент. Шампионите, горенство шампиони в футбола, трансто шампиони в... да не кажа какво, защото ще ме губят от СЕМ. Любовта, любовта. Любовта, да. Ще да кажа в секс или в по-грубо да се дръжа. Но, ето, това е... Мога да си боска в точно време, ще дискотека на си е слега. Има от тях пукани. Ама да знаете, че от тях има няколко спукани, за да може да има повече деца в България, така че не се представя. А специално искам да кажа за господин Табаков три пъти хиксел. Yeah.
големите. Това са най-големите 400 пиксела.